Аз стигам малко в момента извадя, че падне на 30. Така се нагласим нещата. Също и в Централната избирателна комисия. Добър ден, здравейте! Добър ден! А това беше просто едно мазе. Да. Дали? Уважаеми господин президент, уважаеми професор Драйшо, доцент Бъчваров, радвам се, че имам възможност да присъствам на откриването на последната лаборатория на Софийския университет в нашия физически факултет. Уважаеми колеги, само преди месец излезе националния рейтинг на университетите и на професионалните направления в България. Физически науки, разликата между първите физически факултет на Софийския университет и вторите, не искам да казвам кои са, е катастрофална. От 69 на 56 точки. Независимо от нашите оплаквания, а ние много се оплакваме, разбира се, осигурителният доход на завършващите физически факултет е 1060 лева. Напомням, че заплатата на професорите, основната в Софийския университет е 950 лева, така че сериозно се замислям дали да не постъпя в факултета. Една изключително важна даденост е ползваемостта на научния продукт от работодателите. Съотношението между нашия физически факултет и втория е 36 към 5,5. Физическия факултет е един от трите факултета в Софийския университет, които се борят за званието най-добър факултет по качество на научните изследвания. Нека само да кажа, че индекса на Скопус на нашия физически факултет е 39, на следващите университет в България е 7. Индекса от Web of Knowledge на нашия физически факултет е 38, на следващия университет в България е 7. Както казват древните, има ли нужда да говоря повече? Пожелавам ви успех, колеги, и се надявам искрено, че ще срещнем много повече отзивчиви дарители, тъй като за съжаление на помощта на държавата трудно можем да разчитаме. Разчитаме единствено на това, което правят нашите кадърни колеги, с участието си преди всичко в международни, по-малко в национални проекти. Но се надяваме, че и бизнесът ще ни подкрепя още повече, че физически факултет в последните години, наред с високата наука, развива и специалности, които привличат студенти от рода на оптометрия, как беше другото, квантови комуникации, които за нас е изключително важно да работим на различните полюси на подготовката на новите кадри. Благодаря на професор Илчев. Уважаеми господин президент, уважаеми господин ректор, уважаеми дами и господа, драги гости, приятели, за мен е чест първо, че президентството в лицето на господин президента намери възможност да открие тази лаборатория. Не е въпрос само на благодарност. Тази съпричастност ние разбираме като съпричастност към едно голямо дело, което винаги са обединявали българите в тяхния исторически път. Делото и признанието пред наука, знание и култура. Това
е нещо, което винаги е смущавало всеки от нас, независимо от своята социална или религиозна и друга принадлежност. Така или иначе, намираме се пред два бастиона на българската култура. Едното е бастиона на знанието, другото е обелиска на признанието и почет към него и съпричастност в името на дарителството. Дарителството не е само атрибут, както имаме конкретни дарители. То е било елемент от същността на българина. Двата обелиска, които се намират пред университета на двамата братя, те са един изключително характерен белег на дарителството. И когато ние сме се събрали тук в лицето на хора, които имат отношение пряко или непряко, но всички те са свързани с този елемент. Защо? Кое е това, което ни е накарало и което ни прави благодарни и съпричастни? Това за мен лично е един елемент, който е най-властният в човека. Елементът човека да прави нещо, да създава. Дали ще наречем бизнес? За мен е бизнеса, истинския бизнес, това са хора, които са креативни или, казано на чист български език, те носят пламъка да създават, да творят. Творческото начало от човека никой не може да го убие. Творческото начало не зависи от обстоятелства, не зависи от икономически и други условия. Така или иначе, точно това начало е накарало предприемчивите българи, наречени от нас предприемачи, да създадат, като почнем още от Добри фабрикаджията, който прави първата в Османската империя фабрика. След това двамата братя, които са инвеститори, които накрая, независимо че стават едни от най-богатите хора в Европа, и обвинени или не в тяхна историческа преданост, те са дали цялото си състояние да направят този университет. Така или иначе, този елемент е част, който не събрал всички вас, и аз съм благодарен и на медиите, които са надкрачили ежедневие да дойдат да отразят тази, както се казва, нафурка от трапезата на знанието. Защо? Именно ще кажа и физиката, кое е особеното, и вчера господин ректора ме попита, може ли човек, който всъщност не е физик, всъщност дали има познания по физика достатъчни? Отговорът ми е следния. Зададах си аз тогава въпроса, какво всъщност е физиката? И си казах, да, всъщност физиката е едно бракосъчетание между природа и математика. Това бракосъчетание между природа и математика е неизбежно и независимо дали сме журналисти, дали сме историци. Ние живеем в технократно общество. Това технократно общество има нужда от култура. Човека, тази техника, с която вие не гледате в момента, тя е плод именно на тези знания, която физиката създава. Така че това бракосъчетание е осветено от едно. Това е пътя на духа. И затова аз съм благодарен, че вие сте тук. Така че това всъщност съм благодарен и на младите хора, които въпреки икономическите състояния, в които се намират, оправданията вече не достигат и никой не може да спре тяхното стоене в лабораториите от сутрин до здрач. Причината е само една. Човека, както казва моят учител по физика Теодосиев, да, той казваше, драги ученици, ученикът не е кофа, която трябва да бъде напълнена, а факел, който трябва да бъде запален. Този факел, това вашето присъствие на всички, вие имате своят принос в запалването на тези факели. И ще съм благодарен наистина, ако отдадете внимание на този феномен.
Така или иначе, аз сега накратко ще се постарая да покажа елементи какво правим с две думи на този екран. Тази лаборатория се нарича лаборатория по лазерна физика и актуални приложения. Всъщност, какво са лазерите? Тъй като лазерите, те си остават все пак светлина, лазер произлиза от Light Amplification by Stimulated Emission of Radiation, абревиатурата, което означава усилване на светлината. Всъщност, лазерът не е нищо повече от един инструмент, но този феномен, когато е открит през 60-те години, прави една съществена разлика. За повечето хора, лампата, която тук е показана на този екран, всъщност се отличава от лазера само по едно, по свойствата на лъчението. Лазерният лъч в момента, той има следните свойства. Може да отиде от тук до Луната и да се върни без да се разсее. Доколкото лампата, с която ние сме свикнали да работим, тя се нарича некохерентна светлина. Така или иначе, този инструмент, той създава обстоятелства, при които всеки от нас може да използва. И силата на инструмента и на физиката на процесите, които изследваме и в крайна на краища, са именно приложенията, в които те се използват. Едно от приложенията, които аз ще разгледам и нашата лаборатория се фокусирала, това е актуално за всички нас, това е медицински приложения. Тоест, извинявай, че прекъсвам. Ти не каза най-важната част от презентация. Дай 3 минути, може ли да прекъснем за 3 минути? Ще ви кажа за лазера, защото това Иван е професор, много умен и говори като на много умни хора, пък вие всички не сте физици. Сега ще ви кажа какво прави Иван всъщност. И неговата банда, защото те правят нещо много велико, а той няма да го каже, аз го усещам. И вие ще останете в мъгла. Но сега за 3 минути ще го осветля. Сега... Трябва ли микрофон? Добре. Това, което е характерно за лазерния лъч, освен че отива до Луната и се връща без да се разсее, всъщност е, че дължината на вълната на лазерния лъч е точно определена, фиксирана. Няма друга светлина, която да има точно фиксирана дължина на вълната. Всичката светлина, която ние виждаме тук, е някаква смесица от дължини на вълните. Сега по-късно ще разберете защо това е толкова важно и по-късно ще разберете защо аз съм с розова тениска. Иван още не се сеща защо съм с розова тениска, но това не е случайно. Физици се знаят, случайни неща няма на този свят. Да. Запомнете, характерно за лазерната светлина, че тя има точно определена дължина на вълната. Всички приложения на лазерите, или една огромна част от приложенията на лазерите, са базирани на това фундаментално свойство на лазерната светлина. В случая обаче ние, светлината точно определена дължина на вълната, какво трябва да направим? Трябва да имаме работно тяло, вие не знаете как се получава светлината. Тя се получава по следния начин. Около атомите обикалят електрони. Електрона, когато премине от по-висока орбита на по-ниска орбита, ви трябва да знаете освен това, че орбитите, по които обикаля електрон, са дискретни. Розова тениска, що съм розова тениска, защото Иван никога, въпреки потенциометърчето си, няма да направи лазер с розова светлина. А вие не знаете защо това е така, но може да се постарайте да разберете сами. Благодаря, Ивайло. Ето, тъй като благодаря на Ивайло, че освен предприемач, той разбира, има много висока обща култура и е физик. Всъщност, това, което той каза, вече го облегчава, няма нужда да го говоря. Това е спектъра на поглъщане на водата, която е в основата на живота, и това всъщност са дължините на вълните. И както виждате, драги господа и дами, тук има един пик на поглъщането, който е на 3 микрона и той е характерен за водата. Следователно, явлението резонанс, т.е. ако ние имаме устройство, не лампа, а лазер, който може да се пренастройва на трептението на водните молекули, на трептението на белтъчните молекули, на трептението на липидните молекули, ние имаме специфично характерен инструмент, който може да направи революция в медицинските приложения. Това е основната идея. Тук са показали точно предимствата на този инструмент и това, което господин Пенчев каза, е, че първите устройства, направени с тази цел, са лазерите на свободни електрони, които са цели
фесилитета на английски, на български сградни съоръжения на 4 етажа с 2 етажа под земята, които струват, поддръжката им годишно е 19 милиона долара. Целта, това устройство, аз съм благодарен на един друг президент, президента Роналд Рейган, който, благодарение на който последните 4 години аз имам работа и интерес да се занимавам. Той въведе така наречения стратегическа инициатива и построи в Вандербилт, в Америка, такова устройство. Тоест, даде разрешението да се построи. И всъщност, това устройство тогава е давало, ето тук няколко вата, при 30 Hz, това са някакви параметри за вас, но важното е, че тези параметри, те се дават от една сграда, че искаме тази сграда да я сложим на една маса, а тази маса да я сложим вътре, там където не пожелавам на никой да попадне, но все пак обстоятелствата могат да наложат. Тоест, това е един кабинет, операционна зала. Всъщност, това е мотивът, който ме принуди да се заемем с този процес. И ние като учени първо започнахме от идеята, ентусиазма, след това решихме, че трябва да я направим по някакъв начин. Направихме си нашите предположения и това, което правим тук, ако ме попитате на разбираем език, какво е? Тъй като всичко е ново, ние започваме от концепцията, минаваме през компютърния проект, след проекта правим самия прототип. Аз съм част от презентацията. Да. И продължавам. Ще помоля всички да обърнем внимание на няколко неща. И благодаря на медиите, че са днес заедно с нас. Първо обърнете внимание, че това е едно мазе. Обикновенно такива са хиляди софийски мазета. Доскоро достатъчно мухлясало и достатъчно разрушено. Обърнете внимание какво се случи с това мазе в продължение на няколко месеца, благодарение на посветеността и благодарение на донорството на едни достойни българи. А това трябва да ни говори, че може би мазето с ентузиазъм е равно на това, което в Силициевата долина наричат гаражи. Защото там някъде в гаражите са родени и Apple, и Google, и Hewlett Packard. А прословутият гараж на Hewlett Packard си е още там, като иконата на Силициевата долина. И не като символ на гараж, а като символ на ентусиазъм, като символ на посветеност. И на това, че и в едно мазе може да правиме наука на световно ниво. И това, че с малкото може да се постига много. И ако видите очите на тези хора, ако видите тази табличка, която преди малко беше прожектирана, където виждате световни университети на най-високо ниво, от Япония, от Германия, от Съединените щати, да работят заедно с тези хора тук, вие ще си дадете сметка, че нещо много важно се ражда, случва и се развива в България, а не в Щатите и не в Германия. И вие ще си дадете сметка, може би, колко много сме пропуснали, когато в последните 20 и толкова години пропуснахме да разберем, че всичко започва и свършва от просветеността на един народ. Не от чалгата, а от просветеността. Че всичко започва и свършва от това да даде шанс на тези, които наистина работят на световно ниво, да бъдат видяни, да бъдат чути, да бъдат подкрепени. И тогава, когато аз съм съгласен с професор Илчев, държавата все още не е на мястото си, но започва да се замисля, започва да пренастройва механизмите, започва да финансира първите иновационни екосистеми. Надявам се това да не е просто защото Брюксел ни нарежда, а защото осъзнахме след години на лоша организация, че крайно време да се върнем към това, което в България има толкова много, а то е талант. Талант. Будност. И желание. И затова държавата от една страна се събужда и подкрепя, но още веднъж се връщам към темата с дарителството и доброволчеството. Защото без тези достойни българи
ние днес нямаше да можем да имаме една лаборатория на световно ниво. И вярвайте, че тя е на световно ниво, въпреки че преди време това беше едно обикновено мазе. И вие виждате, че точно тук за пръв път, като инженер и аз да обясня, че тези хора с този лазер ще оцелят точно размера на човешката клетка. Точно този размер. За да може да има въздействие точно върху една клетка, а не да унищожим много повече. И не случайно посочиха, че това може да има революционно след това последствие към цялата индустрия, свързана с човешкото здраве. А вече си спомните, че в последните 2 години, дебатирайки програмата за развитие България 2020, ние посочихме кои са 3 индустрии най-големи на бъдещето. И най-голямата от тях е индустрията, свързана с човешкото здраве. И след това земеделие и производство на храни, и след това информационни и комуникационни технологии като база за всичко останало, защото идва ерата на така наречени интернет на нещата, където ще има милиони датчици навсякъде и те ще трябва да говорят помежду си. България е добре позиционирана. България може, България знае. Пожелавам се да не изпуснем този път, този голям шанс, който ни дава третата индустриална революция, която идва, новите материали, за които говорим тук, и преди всичко, разбира се, тези невероятни български учени и тези български институции, като Софийският университет, които с малкото правят много. Ще приключа с един факт. Наскоро бяхме гости на професор Илчев. Той ми показа една статистика, която мен много ме впечатли. Надявам се и вие да я разберете. В статистиката за 10 000 водещи университети на света, Софийският университет е на 671 място. 22 000 водещи университета в света. Софийският университет е на 671 място. Но още по-интересно, ако погледнем кой е на 670, а кой е на 672, трето, четвърто. В тази група са само американски университети. Ами ако погледнем техните бюджети и ги сравним с бюджета на Софийския университет, ще си дадем сметка, че Софийският университет с десетки пъти по-малко пари постига същото, което те постигат с много повече пари. Това е невероятна ефективност, за което аз им благодаря. И това е още една предпоставка. Колко много може. Приключвам, за да обясня, че това, което тези достойни българи направиха, да дарят 110 000 лева, е всъщност мултипликатор, който отключи достойното изпълняване на проект и реализиране на технология за 1,5 милиона. Думичката мултипликатор. Може ли българите, може ли всеки един от нас да работи така, че да създадем общество и държава, в която да вземем доброто от всеки и да го мултиплицираме, а не лошотия? Може ли в България 1+1 да е повече от 2, защото тук 1+1 е повече от 10? Това е ефект. Просто те успяват наистина да направят много повече с малко. Благодаря ви от все сърце. Вашата история трябва да се разкаже не само на много българи, но и на много хора в Европа, защото вие тук водите в национален, европейски и световен мащаб. Пожелавам успех на вашите амбиции, а вашия ентусиазъм да зарази колкото може повече хора. Благодаря ви. Няма аз почне да говоря, защото ще стане. Две думи от името на всички дарители, тъй като моля за извинение другите Невко и господин Веселин Георгиев. За съжаление, двамата претърпяха дребни ежедневни проблеми, но изказват своята съпричастност не само с дарението, искат да благодарят на вас лично, че вие сте отделили време да отчетете това откриване. Ами аз да благодаря освен на вас и на цялата тайфа, защото тия хора те работят повече за чест и слава, толкова за пари, и сега получават чест и слава и това е готово.
бъдеще, което той искаше да каже розово бъдеще за младежта.